Приятно ми, аз съм Здрасти, вие гледате Teen Space. Здравейте, аз съм Ваяна, там някъде е Тео, а вие гледате Teen Space. Здравейте от мен, Тео. И за да не останем по-назад, сега ще си поговорим малко за ултрапопулярното клипче, влязло дори в YouTube шоуто на супер ултрапопулярния Рей Уилям Джонсън и това за опитът за покушение срещу Ахмед Доган. Убедена съм, че вече всички го знаете и сте го гледали. Еми, най-накрая ние да станем популярни. Видеото на Рей, заглавено «Опит за убийство», вече има над 1,5 милиона гледания. Но ние имаме въпрос към вас. Струва ли си тази популярност и ще накара ли тя света да ни гледа с лошо око? Може би пък трябва да се придържаме към вайрал видеата от типа на Кен Ли. Или пък всяка слава ни е добре дошла. Вие какво мислите? Нека се върнем към темите, които не ни затормозяват чак толкова. Дори и в тези сфери се случват катастрофи, ако искате да знаете. Наскоро най-новата песен на Джъстин Бибър изтече в интернет. Каква трагедия! Трагедията в случая е текста на песента, който стигна до нас предварително. Добре, не до нас, до сценаристите. Да почета, аз нямам нищо общо с това. Не, Джъстин си излива сърцето с много такива сладки сълзливи рими. И според специалистите, отново тази песен е посветена на Селена Гомес, с която скъсаха отново. Наскоро канадското дете Чудо беше коронясано за крал на социалните мрежи. Във Фейсбук, Твитър и Инстаграм той е звездата с най-много последователи. Билибърите се оказаха дори повече от малките чудовища. Ето имам информация, че в Твитър Бибър има 33,34 милиона последователи, а Гага скромните 33,33 милиона. Ха-ха! Внимавай, Джъстин, защото тя все още ти диша във врата. Ако искате да знаете, момчетата от One Direction вече си имат конкуренция в лицето на новата момичешка група Fifth Harmony. Кариерата на тези момичета започва от американския X Factor, но всъщност те са си група още от преди това. Цялата тази магия се случва по време на летен лагер. Ето някои основни неща, които трябва да знаете преди да им станете фенове. Една от тези сладорани Нормани, като малка е била гимнастичка, танцорка и модел. Най-младата в групата Дина Джейн е потомка на полинезийци. Интересен факт е, че тя живее под един покрив с цялото си семейство. И като казвам цялото, имам предвид баби, дядовци, братчеди, лели, чучовци, всички. Абе, към 20 човек. Е как да не стана трети в американското шоу? Тя е имала цяла армия, мобилизирана от вкъщи, да праща SMS-и. А Камил в началото е пускал свои клипчета с изпълнение в YouTube. Истинското име всъщност е Карла Камила Кабело. Само не разбирам, ако си кажеш Карла, що ще искаш да ти викат Камила? Ако някой от вас знае, ми го штракна отдолу, че да научи аз нещо. Ако мислите, че тези дами не могат да стъпят на малкия пръст на вашата любима момчешка банда, или пък точно обратното, пуснете коментари под видеото. Чао от мен, Ваяна. Чао!